сътвори това. И небето и звездите, и слънцето и луната, и всеки един човек. Аз сътворих, за да се радва на това, което сътворих. Всичко тело да тебе давам. Ето аз ти предлагам чудесни неща, казва демонът. Той не е за теб. Аз съм за теб. Аз ти предлагам всичко. Не ти трябва Бог, не ти трябва Исус. Виж какво ще дадем ние. Не ти трябва Бог, не ти трябва Бог. Това е по-добро. Ти трябва Бог. Ила да видиш колко е добре да пиеш. Ила да видиш какво нещо е пиянството. Това е най-доброто. Забравяш всяко лошо нещо, когато се напиеш. Не ти трябва Бог. Ила да видиш когато се дрогираш, как се успокояваш. Всичко лошо става много добро. Всяко нещо, което те притеснява, когато се дрогираш, ти се освобождаваш и ти става весело. Пробвай да видиш колко е добро. Не ти трябва Бог. Аз ти предлагам пари и злато и богатство. Само ми се покори, казва Сатана. Само ми се покори. Всичко ще ти дам. И злато, и пари, богатство. Всичко ще бъде твое. Само се покори на мен. Не ти трябва Бог. Ила да видиш между нас колко е весело. Ила да играеш заедно с нас. Да видиш колко е весело. Ето това е животът. Ето това е животът.
се самозастреляш. Ето оръжието, което да трябва да се самоубиеш. Не ти трябва Исус. Prostя.